Здравейте, скъпи приятели, с въпрос на Марио Развигоров, който пита дали можем да очакваме в близка или в по-далечна перспектива промяна в системата DRS, която, както всички добре си спомняме, бе въведена, за да се увеличат броя на изпреварванията в Формула 1, дали се предвижда добавянето на други подвижни елементи, изобщо какви са разговорите в тази посока. Значи, трябва да отбележим първо това, че един от най-важните фактори в момента в развитието на Формула 1 като цяло, Рос Браун е категорично против по принцип съществуването на тази система, но особено на фона на малкото изпреварвания в Австралия, особено на търсената допълнителна атрактивност в състезанията в Формула 1, виждате, добавят се трети DRS зони, увеличава се дължината на DRS зоната, примерно в Бахрейн с 100 метра. Всичките тези компоненти говорят за това, че всъщност поне на този етап в по-близка перспектива DRS не само, че няма да отпадне, но ще продължи да се развива като технология, която да подпомага изпреварванията. Още за следващата година, 2019-та, сега се коментират някои промени, които трябва да бъдат направени и те ще бъдат направени и те са именно в тази посока. Вероятно, самата големина на задните крила, на отварящите се елементи ще се увеличи, за да може действително DRS да създаде допълнително предимство, реално допълнително предимство на пилота, който използва системата, който отваря крилото, преследвайки този, който се намира пред него, за да се минимизират така влиянията, крайно негативните влияния на турбулентните потоци от предния автомобил. Ще се търсят варианти. Не съм чул да се коментира въвеждането на допълнителна технология, на промяна на примерно аеродинамичната конфигурация на други елементи в автомобилите, но поне за сега тази система ще остане със сигурност и ще се развие. Това, точно какви ще бъдат изискванията и как точно ще се промени характера на тази система в близко бъдеще, предстои да видим, но ще има именно подобни изменения. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.